Здравейте, приятели! Добре дошли в днешното видео на Майнкрафт епизод 3 на Майнкрафт поредицата. Вече единично оцеляване, може пак да стане двойно. Ако иска някой от вас да влезе в моя сервер, линк долу в описанието. Къщата бях направил още един стак и 101 стак допълних. Ако се чуете, ама той ще да ти остане. Не ми остана, повярвайте ми. Не ми остана, защото трябваше да се кача от пещерата там, където беше, бе. Копах и се качвах като цяло. И сега ще направим тавана в днешното видео, ще я построим. Може да имаме и втори етаж, приятели. Така. Сложим, приятели, така. Снимам. Абе, не бе, тата ме плати да му остава ключа. Кабело, какво не буташ? Не, ма, ще го сложа. Снимам. Не ми интересува. Така, приятели, сестра ми влезе в моята стая. Но нищо. Да с хора къща се получава. Така. Не минам от тази страна. Приятели, да копаме, да сложим стълбите. В къщата. Вземем това, като сме взели. И да започваме да слагаме до така стълбите на нашата първа и единствена къща, която е дано се чувам добре. Хоп. Вземаме къща като цяло. Хоп. Първата част е готова, би трябвало и тази сега да е готова. Бързичко трябва да готови тази част. Така. Приятели, искате ли видео да ви покажа как може да си създадете, да си направите по-точно сървър? От коя програма всички знаете, може да си направим сървър, като викнем хора, които знаят как да направят или ще го направят. Аз знам много по-лесен начин, който е. И то е Aternos, който в момента това е сървър, защото няма как да играем заедно така без сървър. Може мултихост, където предлагат Duo, Taril, Duo.bg, които съм и много голям фен. Така че може да ходите в някой от тях видеоклип. Естествено, линк долу в описанието. Няма да слагам, да сложа. Някак си искам само това да е. Ето така да е. Не.
пукната. Може тук да сложим. Така. Не, първо да остави такива неща. Така. Дойдем тук, нямаме... Между другото това дърво го взех, имаше една поляна много надалеч към... ще кажа колко блока. И дойдох тук към блоковете, къде са блок минус 461. Аз бях на плюс 1000 и нещо. Плюс 1000 и нещо. Както виждате, FPS ми върви доста чудесно. На плюс 1000 и нещо, за да ги изкопая те, защото тук, приятели, не искам да копая, обаче това да върши по всяко. Абонирайте за моя канал Bobby Gaming, гони 50 абоната. И ще правим стримчета от тази програма, която ползвам за стрим. Днес лицето няма да ми го виждате. За жалост, като си купа веб камера, ще си показвам лицето. Ще вземем този саплен, който намерих. Да се намесим малко тук мишката и нещата. Да затворим. Къде да го насъдя някъде, като да не е сянка, да пълня тук. Да си натека да... То само едно ми трябва, съм имал. Само ето така. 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 И това го сложа ето тук. Ето така. И ще да гледате където са тук. Така. И ето тези тук. Изчупим. Ако искате да играете в моя сервер и да участвате в мои видеа, питайте долу в коментарите. Линк долу в описанието за Minecraft сервера ми. Предлагам, че още ще играя в този сервер, ще се развивам. Така че доста добре. Дъски пак си направих. Доста интересна къща. Малко почти в водата, но никакво. Да си направим едни съндъци. Добре с всичко, което имам, колко съндък ще излезнат тя. Само ще взема ето така. Абе всичките ги взимам, бе. Всичките 10 съндъка. Хоп, хоп, хоп. Да има 2. Хоп, хоп, хоп. Ето така, 2 на 2. И... къде да дойда чест? Той е другия чест. Аз имам идея за често как са. Така по-симетрични да са честовете. Човек така се вижда доста място. Нашите честове. Мисля честовете, хоп, ето така да ги сложа. Да ги сложа. По този начин да са настрани. Или пък да са напред, да си отбавям. Ще бъдат напред, бе. Ето, така да ще го направим тук. Ето така ще направим и ще сложим ето така честовете. О, майко, ще направя ни слабове.
тя много са слаба. Добре, са слабо. Те факлите да вземем. Една факличка и да сложим ето тук, ето така, хоп. Готови, нашата къща е готова, естествено. Имаме пръчки, имаме дърво. Трябва да взема едно дърво. Което едно дърво, откъде да взема чесаплями. Обаче за тук имаме приятели, добре че сте по-бързо. Аз обичам бразата, обичам и това новото бяло дърва, всичко бяло. Любимите цветове са ми бяло и тъмно кафяло и черно, обаче няма черни блокове, за жалост, дървета. Да се намерят, обаче се надявам следващия апдейт да ги добавя тези черни горе, защото така, ще направим така. Ето, ще напишем къщата на Боби. А така с наклонителни. На английски ли е, бе? Ето е програмата Streamlabs, се казва програмата за стриминг. Така, да дойдем тук, да оправим това. Така. И ще напишем готово е, тук ще дам бой 70. Така, приятели, така, развивахме се. Да осветим малко ето тук, да осветим тук, да осветим и ето тук да осветим. И смятам това, приятели, да бъде края на днешното видео. Ако ви хареса това видео, абонирайте се за моя канал. И до следващия път. Бай-бай! И чао-чао!